Дупница Open, кои държави са потвърдили участие, колко ще бъдат състезателите и въобще как ще протече този ден по таеквондо в Дупница? Има вече записани около 430 човека от 5 държави: Сърбия, Македония, Гърция, Украйна и България. Значи състезанието ще се проведе в събота на 21 октомври, като срещите ще започнат от 9 часа сутринта. Входът ще бъде свободен. Всеки, който желае, може да дойде в спортната зала и да види какво е таеквондо и как протичат едно състезание. В какви възрастови групи ще бъде състезанието, или от най-малките до мъже и жени? Във всички възрастови групи ще имаме, от най-малките, от дечица 6-7 годишни до мъже и жени над 18 години. Спортен клуб Гладиатор с колко състезатели ще се представи във всички категории, или ще имате представители, така че дупничани да видят, може би, бъдещото поколение? Да, ще бъдем представени от над 35 деца. Имаме записани. На 21 октомври ще се проведе международен турнир Дупница Open. Кои държави са потвърдили участие, колко ще бъдат състезателите и въобще как ще протече този ден по таеквондо в Дупница? Има вече записани около 430 човека от 5 държави: Сърбия, Македония, Гърция, Украйна и България. Значи състезанието ще се проведе в събота на 21 октомври, като срещите ще започнат от 9 часа сутринта. Входът ще бъде свободен. Всеки, който желае, може да дойде в спортната зала и да види какво е таеквондо и как протичат едно състезание. В какви възрастови групи ще бъде състезанието, или от най-малките до мъже и жени? Във всички възрастови групи ще имаме, от най-малките, от дечица 6-7 годишни до мъже и жени над 18 години. Спортен клуб Гладиатор с колко състезатели ще се представи във всички категории, или ще имате представители, така че дупничани да видят, може би, бъдещото поколение? Да, ще бъдем представени от над 35 деца. Имаме записани за турнира във всички възрастови групи, но най-вече най-много деца имаме най-много записани имаме в децата, дето са най-малките, и юношите и кадетите. При мъжете и жените имаме няколко човека записани и при тях. Това за първа година ли се прави този турнир, или вече стана традиционен? Не за първа година. Стана си традиционен турнир. Както знаете, миналата година имахме и по-миналата година. Организираме също и лагери по таеквондо и мислиме така да си стане един традиционен турнир, който да се разраста все повече и да водиме все повече държави тук и хора в Дупница и да допринасяме за развитието на таеквондото. Освен този турнир, за който се готвите и вие, и вашите състезатели, доколкото разбирам, предстои голямо първенство за гладиаторите, като част от националния отбор, нали така? Да, предстои ни европейско първенство за кадети. Заминаваме сега в сряда на 18-ти. Ще бъдем представени от две момчета, Атанас Вакавчиев и Георги Георгиев, които така ще представят България на европейското първенство. Атанас Вакавчиев играе на 19 октомври, а Георги Георгиев играе на 20. Срещите ще ги има в YouTube. Какви са шансовете им? Как са подготвени? Направихме доста сериозна подготовка. Преди месец, може би повече от месец, имахме и световно първенство, в което те двамата участваха. Представяха се доста добре, като завършиха в топ 10, даже топ 8. И което малко ни им достигна да стигнат до полуфиналите и финалите. И така сега се надяваме на по-малката сцена, европейската, вече да се завърнем с медали. Намирате ли вече сред подрастващите да заместват тези, които вече израстват, напускат, ориентират се въобще в друга посока? Расте ли едно ново поколение млади спортисти? Да, ние така доста се стараеме да набираме нови деца в клуба, водиме в много детски градини и от самите детски градини си правиме подбор на децата и така ги учим още от по-ранна възраст да заобичат таеквондото и да продължат напред да тренират вече, като отидат и в училищата и така. И в отбора за сега имаме доста дечица, които се справят добре
и са така бъдещето на Дупница и на нашия спорт като цяло. Също може да дойдат хората и да видят в събота на състезанието как ще се представят. Има ли интерес към таеквондото? Казвате в детските градини, но така да дойдат в клуба, да се запишат по желание на децата, тъй като все пак самите те трябва да имат желание да дойдат в залата. Ами да, тази година имаме доста така новозаписани деца, около 50 новозаписани само в залите ни, които са две зали. Едната е в детска градина Калина, другата ни е в детски ясли Пролет. И доста дечица, особено от по-малките, от първи, втори клас, имат така желание, идват с желание на тренировка да тренират и от детските градини. Водиме в 12 детски градини, там има също много дечица записани, над 200-250 деца във всичките детски градини общо. Така че интересът е доста голям към нашия спорт. И като и ние се стараеме да допринасяме децата да се задържат, да тренират. Защото все пак децата искат да пробват от всичко, но и след това да се насочат. Да, но ние гледаме с така доста големи усилия да ги задържиме към нашия спорт и да го обикнат и да продължат по-напред.